Значи, сега ще благоводяваме лимонче. Това нещо тук е див лимон и се нарича трафоля. То не е от обикновен лимон за семката, а се взима от див лимон, за да може основата да е много по-издръжлива на всякакви нападения. Сега ще му сложим обикновен вече от присаден лимон. Режеме го доста и тъничък. Тук ще е наистина доста интересна операция. Да ще го отрежа още маличко. Така. И много внимателно му правим по средата един разрез. Пак на клинче. С много остра ножка. И много трябва да се внимава да не се отреже. Да се прорежи човек. Преди малко взехме от вече облагородения лимон едно малко клонче и му правим пак най-малко, супер малко клинче. Така че да може да паснат кора с кора. Внимателно се правят от двете страни да е симетрично. Защото е много тъничко, сега да нагласяме, така че да съвпаднат, ето съвпадна кората и отгоре рязаното влиза отдолу в другото отрязане. Най-добре с такива връзки да се работи, но на такива мънички, хайде да пробваме да решим възможността да го вържа. Тук ще е много финна работата. Ако не стане, може да се импровизира и с най-обикновено тиксо, който го е правил много пъти, може да успее от първи път. Много е тънко. Няма какво да рискуваме, така че взимаме просто обикновено тиксо или изолирбан, който върши същата работа. Идеята е да се притисне максимално едно към друго. Много внимателно натискаш и дърпаш. След това ще е малко по-трудно махането на това, когато се хване, но лекичко с ножка, по-остра ножка, пак се отрязва. И тук се хваща от всякъде, така че да не влиза нито въздух, вода, някаква външна влага. Просто раната да се запази идеално. Притиска се много внимателно. Много добре да прилепне. Дай ще му сложа още едно маличко парченце. Малко по-горе. Така че раната да сме сигурни, че е затворена много добре. Доста импровизирано изглежда, обаче върши работа. И сега следващото нещо, което се прави, за този вид растения върши много хубава работа, когато, за да се запази влагата, се слага едно най-обикновено найлонче така отгоре, което може да се хване или с щипка, или просто с обикновено пак тиксо. И ние ще го вържим така с това. Свърши работа. Значи това запазва влагата вътре и по този начин се хваща по-лесно.